Срещали ли сте този проблем? Косата да цъфти и да се накъсва на малки парченца, да спре да расте и да се накъсва. Днес ще ви запозная с моя клиентка, с която се открихме наскоро. Точно преди 6 месеца започнахме нейната възстановяваща терапия. Това е Мария. Тя е счетоводител на международни компании и днес ще разкаже своята лична история, как всъщност здравето на косата може да подобри не само нейния външен вид, а и самочувствието. Здравей, Мария! Здравей, Поли! Моля ти се, разкажи малко повече за твоята история, защото може някой да се припознае в нея и да е от помощ. Първо, благодаря ти много за поканата. За мен е чест да бъда тук с теб. Моята история започна от преди 6 месеца, долу-горе. Винаги съм искала да имам една здрава коса, но за съжаление косата ми беше много накъсана, без никакъв блясък, много суха, в доста увредено общо състояние. Винаги съм подбирала много внимателно продуктите, които използвам за своята коса. Преди 6 месеца реших да изпробвам нови продукти, но бях решила преди това да се консултирам с професионален фризьор, който да ме насочи точно кой вид да използвам за моята коса. Именно така и попаднах на едно видео с Поли, която ми направи много силно впечатление с своя професионализъм, начин на работа и умения. Поли е човек, който не спира да чете, да се интересува от всички новости и иновации на пазара. И ето така всъщност започна моята магия. Беше като любов от пръв поглед с Поли. Първия ден, когато дойдох при нея, тя с изключително голямо внимание и спокойствие ме изслуша. Зададе ми страшно много въпроси, започвайки от това как се грижа за косата си у дома, какви грижи полагам, какви продукти използвам, колко често постригвам косата си, как и с какво ме бладисват. И много бързо Поли успя да установи всъщност откъде идва проблема с моята коса, а именно от неправилното бладисване. Поли, би ли казала от твоя гледна точка как ти виждаш нещата? Да, разбира се, Мария. Сега ще обясня всъщност какво установих аз, след като ти задах безброй много въпроси, беше на кръстосен разпит, защото за мен е много важно да установя точно откъде произхожда проблема, за да може да бъде решен. Нейната коса е обезцветявана многократно с кичури 2 пъти в годината, като този продукт за обезцветяване е нанасян на цялата коса отгоре до долу. Тоест имаме едно изсветляване върху изсветляването. Втория проблем, който всъщност е възникнал, е слагането на боя всеки месец, силно изсветляваща, върху цялата й дължина. И тук може да си представите какво е понесло тази коса с времето. И съответно оттам идва и това накъсване, невъзможност да порасне косата. Това установих още при първата ни среща. Можеш ли да разкажеш малко повече какво те мотивира да се обърнеш точно към мен? Поли, знаеш, че от доста време насам се опитвам да постигна един красив разцвят и едновременно с това косата ми да бъде дълга и здрава. Поли ми обясни от ден първи, че това ще бъде един дълъг процес, ще бъде необходимо много търпение, грижи и от двете ни страни, но най-вече търпение. Това, което ме впечатли също в Поли, беше нейният подход, защото за нея е важно не просто да оправим косата, а да я възстановим отвътре навън. Поли не ми обеща чудеса, които ще се случат за една седмица. Седнахме заедно, изготвихме план за следващата една година, какви грижи и терапии трябва да полагаме както в салона, така и от дома. Поли, би ли разказала какви бяха твоите първи впечатления от моята коса? Първото ми впечатление беше на изумление. Тъй като твоята коса има огромен потенциал, гъста, дебела коса, здрава, това ме усъмни в работата и с нея. И хубавото обаче е, че моята експертиза е висока,
и след всичките тези въпроси и отговори, всъщност разбрах къде е проблем. Разкажи още малко за твоята история. Започнахме първоначално с промяна на боята, начинът на боядисване. Спряхме веднага кичурите и започнахме с интензивни терапии за хидратация и подхранване. Като разбира се, намалихме значително и топлинната обработка. Поли, може ли да разкажеш малко повече за продуктите, които използвахме, начина по който ги използвахме? Терапиите са само помощно средство, докато тече лечението, за да може косата да спре да се къса, ние използваме тези терапии. Безспорно ще дойде един момент, в който тези терапии ще ги използваме само за гледане на косата. Също така е важно да се следват съветите на специалиста, за да може да има наистина добър и траен резултат. Мария, моля те кажи, какви бяха твоите първи впечатления, след като започнахме възстановяването на твоята коса? Първите няколко седмици нямаше видима разлика, но косата започва да усеща грижата моментално. Още след 3 месеца започна да се вижда и усеща разликата. Косата започна да става много по-мека, много по-лъскава, спря да се къса, започна много по-лесно да се оформя. Продължихме с терапиите, редовните терапии, които правим в салона, както аз следвах абсолютно всички стъпки, които Поли ми даваше у дома. Поли, би ли ни казала всъщност в твоите очи как се промени здравината, структурата на косата и на косъма през това време и грижите, които полагахме? Както ти казваш, наистина първоначално няма как да има някаква разлика, тъй като увреждането беше много високо, но постепенно се създаде здравина, както отвътре, така и отвън. Здравината отвътре я създаваме в салона, а ти ускоряваш процеса, като следваш моите съвети. Много трудно бих могла да кажа какви са физическите и химични процеси, тъй като ще ни отнеме доста време. Но следвайки инструкциите, аз смятам, че ти виждаш, че има големи резултати. И както казахме и по-рано във видеото, за всичко се изисква време. Средната скорост на растежа на косата е сантиметър на месец. Дължината на Мария е 3 годишна. Това означава, че за този период ние ще имаме пълно възстановяване на косата. И аз вярвам, че с постоянство и внимание ще стигнем до този резултат. Ние се вдъхновихме да направим това видео, тъй като знаем, че ще бъдем в полза на много хора. Ти какво смяташ, Мария, по този въпрос? Поля, аз се съгласих да участвам в това видео, защото това е един от начините да изкажа своята благодарност към теб за търпението, за умението, професионализма и всички грижи, които полагаш за мен последните месеци. Поли, бих казала, че не само един наистина професионален фризьор, Поли е учител, Поли е приятел, Поли е психолог, предприемач и какво ли още не. А на всички хора, които ни гледат сега, бих казала, имайте търпение с правилните грижи и хора до себе си. Резултатите са гарантирани. Вярвайте в процеса, грижете се за себе си и косата ви неминуемо ще ви се отблагодари един ден. А ти, Поли, как се чувстваш, когато видиш такава трансформация у един твой клиент? Аз наистина влагам много в работата си с клиентите и техните коси. За мен е огромно щастие, когато видя една коса, която се трансформира и се оздравява. Няма да спирам и ще се боря за това да има повече щастливи хора с красиви коси, тъй като вярвам, че здравата коса допринася за самочувствието на една жена. Затова, ако имате някакви допълнителни въпроси, не се колебайте да ги задавате долу под коментарите. Благодаря ти, че отдели от времето си, Мария, за направата на този Систкаст и се надявам да имаме и повече такива видеа, за да бъдем полезни. Благодаря ти много и аз, Поли. Благодаря.